Служебният министър на вътрешните работи Калин Стоянов поиска на футболните мачове да няма опити за внасяне на пиротехника и да бъде спазван редът. Това сподели той на среща с ръководствата на Левски и ЦСКА, както и президента на Българския футболен съюз Георги Иванов. На нея присъстваха Наско Сираков, Даниел Боримиров, Филип Филипов и представители на вътрешното и спортното министерство.